Дійко, виж какво ти носи дядо. Зайченцето, бабо. Дейче, какво има Чакайте, бе, тук? Що ти тук, бе? Абе, къде шатате на те? Чакай се, Иванчо. Мъничко ми. Хайде, готова ли си? Да, бе, аз снимам. Дейче, какво има щастие там? Зайче ли си имаш, бе, мамо ти? Абе, къде си тук, бе? Хей! Ало, Дейче, как се радва. Усмивчице, какво ти донесъл дядо Иванчо, бе? Ете, бабо, фани го. Дейко, Фани го, бабо, за ушичките, бабо. Фани го, бабо, за ушичките. Айде, бабо. така, дръжай ги, дядо, дръжай. Ще бягат. Бягат ли, бе, мамо? О, ей, този ще се казва. О, милото зайче. Ама му системата. Какво ти пае, любов? Ела така. Айде с Силия. Айде Айде със с силата. Силичката. Айде, фани му ушичките. Дейче, едното ще се казва Нана, другото Дело. Оле, Господи. Ау, ще го убия. Няма да го пусна. Вземаш ли? Идей. Той го направо. Айде. Айде стига. Готово, нали? Айде вече.